И здравейте хора, днес ще опитаме от новия Лава Беар шоколад. Любимия ми. Аз не съм ги опитвал за сега. И за сега нека да дадеме на сестричката ми. Ето вижте как изглежда. За сега то трябва да има Лава Беар усмивката. Но не знам защо. Другия път мисля да опитваме другите, не знам. Хайде, ема. 1, 2, 3. Аз ще го опитам първо. Много е вкусно. Хубаво е. Всичките ще ги стипам, бат. Топ само 5. Чакай да видя колко са. И са 1, 2, 3, 4. Мисля, че са 4. 7. Много са вкусни тези шоколади, хора. Останаха ни 2. В Хранкомер сме си ги намерили. Много са вкусни. Анди Студио бяха прави. Да. Има ги навсякъде. Вкуснота. Чеки, останаха ни само 2. Нищо, какво? Хайде, чао. И до нови срещи с Лава Беар. Да. Чао.